Еми, първо честит празник на всички българи. Еми, според мен е прави, да. Според мен има един добър колектив, една добра атмосфера. Още преди матч с Англия, така, имаше добра атмосфера. Но точно на матча не знам какво се случи. Така, според мен е 4-0 доста голям резултат и мен лично така ме е срам, за което се извинявам на феновете. И сме длъжни утре да покажем най-доброто от себе си и да победим на Черна гора. Победата е задължителна. Утре излизаме напълно мобилизирани, поне малко да изчистим този срам от Уембли. И надявам се утре да победиме с една добра игра. И мисля, че само с една победа така ще се върнем в играта. Не, лично към мен няма. Защо точно към защита? Все пак защита започва от нападението. Ние сме един отбор. Както ние трябва да помагаме на нападателите и на халфа, така и трябва да ни помагат на нас. Ще бъде утре доста така изключително труден матч. Все пак в Черна гора има доста така добри футболисти. Познаваме ги добре, играят в силни първенства. Но страх не може да има. Ами, аз какво да кажа? Черногорците могат да си говорят каквото искат. Това според мен са някакви буфове. Специално на техния треньор на футболистите. Опитват се така с тези приказки да ни успокоят едва ли не. Но ние сме пределно мобилизирани за утрешния мач, така че каквото и да говорят черногорците, утре ще им бъде и на тях доста трудно. Надявам се да дойдат фенове на стадион да ни подкрепят. Това е най-важното. Без феновете не може. Сега изпращат ми покана, нормално да приеме и да дойде игра за България. Сега как се представям, това е друг въпрос, но и аз имам също мнение като стане. Доста негативизъм има в българския народ. И повече гледаме лошите страни, отколкото така добрите и в лошите моменти трябва да си помагаме. Но мисля, че в България това не е така за момента. И едва ли не изкарват България, че сме една световно футболна сила. И трябва да побеждаваме всеки мач задължително с по 3-5-0. Което е голема грешка спрямо... Което на нас много не си иска. Да, в момента състояние примерно и на първенство, и на всичко, което става в България. Така че, както каза Стани, докато ни викаш ще идваме, на който му хареса, хареса сега, на който не му хареса. Ние няма какво да направим. Ние сме футболисти, професионални, дошли сме да играем за България. Ние имахме разбор, казаха ни къде сме сгрешили и така взели сме си поуки. Надявам се да ги изчистим тези грешки, които сме ги допуснали. И за утрешния мач всичко да бъде наред.